И здравейте, приятели! Днес сме се пътили към Харманкая, но не този в източните Родопи, а този, който се намира между Варна и Девня. И още тук в началото искам да покажа по пътеката. Забеляза един зид, който ясно си личи, че не е естествен. От тази страна също има. Искам да забележите тук как скалите са сечени и от двете страни се образува като леко коловоз, по който най-вероятно са минавали каручки по този път. Води се, че мястото е тракийско светилище, но също така, според мен, е играла и важна роля и през римското време, защото е разположено точно между днешна Девня и Варна, т.е. между Марцинопол и Одесос на времето. Искам ето тук да забележите, има останки от някакъв вид помещения, лично според мене. Това тук даже наподобява на колона. Нататък има още едно подобно, сега ще го покажа. Ето го. Имало е нещо тук. Ако искате, може да дадете вашите предложения, какво може да има от тук, в подножието. А именно това светилище и това място се намира зад гората нагоре. Ето тук искам да ви покажа едни камъни, които най-вероятно са свлекли отгоре. Но ето този камък изглежда, че е сечен, само забележите. Тук от двете страни има много прави форми, които трудно се получават да паднат отгоре. А пък този, ако се да гледате, прилича на някакъв вид глава. Като клюн отпреди. Разбира се, не казвам, че е нишан, само прилича на нещо. Искам да ви покажа и ето там това място. Видях, че има тракийски ниши, обаче доста заличени от времето. А именно за ето това място ви говоря. Ето забележете тези тракийските ниши, обаче са пълни с пръст. Ето има и като улие едно в друго. Надявам се на камерата да се забелязва, защото много са заличили с времето. Ето и тук също. Ето тук да се личи ясно преливника. Ето къде е била едната ниша. Ето го преливника. И ето е другата. Надявам се пак, казвам на камерата да се вижда. Лично аз в момента не виждам дали се вижда на камерата. Пълно ето тук има също още такива ниши. Просто, пак казвам, изключително много са заличени. А ето тук забелязваме изкоп. Най-вероятно се досещате какъв. Тук има един заличен улей. И тук някъде, тук стоим потъна крака. Може би тук беше. Да. Тук е голяма дупка. И имало един улей ето тук, който на между двете скали се пуска така надолу по тази цялата площадка.
Искам да ви покажа, ето го, мястото, на което ще ходим. Ето там горе. И вижте как има централен поглед. Точно от това място се виждат тези камъни горе. И като виждам на скалите има и някакви дупки, които гледат насам. Дали има нещо свързано. За малко да изпусна ето това, добре че го забелязах. Вижте, тук са пробивали да търсят дали има кухини под тази скала. Пускат едни като шишове такива машини, пробиват надолу и търсят дали случайно няма нещо под, така да го кажа, това светилище, ако мога така да го нарека. Понякога точно по такива места отдолу има като стаи помещения, където има скрити неща. И някои си мислят, че на почти всички места е така и пробва така, смета се. Гледа сме колко е дълбоко. Не е много дълбоко. Около 15 санта. Добре. Тръгваме да се качваме нагоре през чунглата, защото няма други пътеки до там. Или поне аз не знам да има. Се оглеждаме за нещо интересно. Към един камък. Най-вероятно и той се стовари отгоре. Нещо интересно по него. Няма. Нещо пипано. И са пробвали да копаят там на него. Ето още един свечен камък. Да, личи се, виж тук да Юлия е правим малък. За какво е бил този камък, не знам, но личи се, че е пипан ето тук. Има изсичане. Малко по-близко. Добре, тук има интересни камъни отгоре. Всъщност ние наближаваме място, което намира горе. Тук има нещо интересно. По-скоро това са някакъв вид естествени камъни, които са нападали отгоре. Като някакви очи тук, като очи и уста. Тук има малко така засядане. Жълто е удобно, но от гората не се вижда какво гледаш. Тук има един интересен камък изсечен. Според мен това не е естествено изсичане.
доста такава форма. От тук не се види по-добре. Това дали не е някакъв нишан? И то слиза доста надолу, бе. Ето, той има глава направо направена, ето. Че 100% е правено. 100%. 1000. Да, от по-добре се вижда. Само забележите главата, как се извива. Да, това е дялкан на 100%. Май колко пръсти извадих отвътре. Още има малко. Не, ето е копано. Правено е. Играно е. Дялкано е. Тук дай се личи под. Само мога да го изчистя. Тук отдолу има, ето е това. Я заснимя. Е между главата и опашката, ако може да го наречем змия това нещо, има точно просеп, където мога да вкарам пръста и ето показва се от страната на главата. Я дръпня се малко само назад. Обаче, най-вероятно този нишан ще ми влиза в окото. Най-вероятно този нишан е седял някъде горе на тези скали и най-вероятно е сочил нещо. Но понеже се е отчупил, може би затова е тази облата форма, изглежда като дялно е тук отдолу и се е отчупил. И сега значението на този нишан вече съвсем се променя. Ако горе е гледал нещо, я към главата да соча някъде, я към опашката на тази змия да соча някъде, в момента камъка е паднал и значението вече му изчезва. Но това е точно нишан. За жалост, не от гледна точка на еманярство, ами от гледна точка на това какво е сочило. Ще да ме е интересно дали сочи някой баир или нещо. Да разберем какво би гледал. Ще да е интересно да разберем. Но в момента тук, в гората, както виждаме, със сигурност не му е било тук място. Няма какво да сочи тук. То трябва да сочи някакъв ориентир, до който да стигат. А тук няма такива ориентира. Тук има само дървета. Паднал отгоре, отчупил се отгоре от това светилище. Според мен и други неща е имало там. Но това е същински нишан. Толкова дълбоко направен, с толкова добра форма. Тук се личи как главата е отделно. Как е отделно направен. Ето тук. Вижте как се слива. Прави чупка като прав ъгъл. Ето тук. И опашката назаре. Формата и е супер гладко е. Това на 1000% не е естествено.
Ако някой мисли, естествено да си мисли. Интересно колко места в България крият такива тайни. Но няма да се очудя един ден това да го няма, да бъде разрушено от хора с недобри намерения, с цел други хора да ни ги открият. Макар че, както казах, това вече няма файда. То ни показва нищо. То се очупило от правилното му място. Искам да ви покажа, надявам се да успея като светна, как има... Ето е. Вижда ли се на камерата? Да. Как от под... Аз не мога обръкна. Вижте пръчката как излиза от долната страна. Ето. Минава през това отдолу. Излиза от долната страна. Как се играе да го правя чак с такава точност, а не да го цепна цялото. Ами да има и отдолу. И вижте как продължава надолу. И пръчката още потъва малко. Ето. Тук. Да, това е дълбочината. От тук до долу. От тук до тук. Римска монета. Шегувам се. В момента не търся монети, ако това си мислите. Просто ми е интересно долната част. Как е направено. Но иначе като нищо на такива места може да са пускали монетки за разги. Те като не са много големи пари, защо им трябва да ги крият по пещери, хазни и така нататък. Много готино се образува като бразичка. Всъщност то почти с дълбочината му се щупи точно. Това е моето бастунче вече. Много пръст има вътре. Той има и корени, толкова време седито и нещо, че е пускало и растения вътре са пониквали в тази пръст. Ами, това е нишана. Пак казвам, жалко, че не го намерихме горе на самото светилище, където му е било място. Щяхме да погледнем на къде сочат я опашката, я главата, да погледнем нещо интересно. Но все пак сега като се качим горе, ще погледнем. 100% трябва да има нещо интересно, което да се вижда, за да има от този нишан. Да се го покрием както беше. Интересно. Да ходим нагоре. Просто погледнете камъка колко равна плоча е. В смисъл, личи се, че правим. Имало нещо такова. Трябва да се оглеждаме и за змии. Все пак. Вече не е зима, не е пролет, не е есен, почти е лято, пролета вече е подминала. И тук вече наближаваме скалите
за които се запътихме. И интересното е, че този нишан може да се очупил точно от тези скали някъде. Забелязваме някакъв сметна олей. И както ви казах, тук ми изглежда наподобяващо парчето и да е стърчало ето така, но въпреки всичко от тук пак няма. Това ще има ето там, затова най-вероятно не е и от тук. Тук има още такива камъни. Излизаме на нещо като плато. Има ципнатини. Това най-вероятно не са нишани. Естествени. А ето тук забелязваме един изкоп. Между двата камъка има като... Охо, ето е сичано. Ето тук е сечено. Да се влича. Я загладим така. Ето точно е тук, е този изкоп. Ето до него има голям камък, по който се ориентирали за да копаят нещо. Не изключваме възможността този нишан, който видяхме, да е бил и някъде по тези камъни, да се е стоварил надолу с времето. Районът е доста интересен и сравнително не е толкова проучен. В интернет не можете да намерите никаква информация за това място. Интересното е, че името му е също като на това в източните Родопи, където има цяло скално светилище, огромно, което е много интересно. Който му е интересно, ще оставя един линк към източното място в Родопите. За това линк не мога да го оставя, защото няма такива линкове. Ето тук е пълно с трева. Ето насреща виждате град Девня. Още е, че тревата е много пораснала. И трябва да се оглеждаме за змии. Има един самостоятелен камък тук. Ето сега идваме към същинската част. Има една интересна провералка. То ето там, по-скоро трябва да минем тук отзад.
Като стъпвате, трябва да се огледате повече от това, което аз се оглеждам. Да не настъпите случайно някой змия. Няма какво толкова само ще да ви ухате. В България няма такива отровни змии. А именно, ето, това е скалното светилище или тази местност, интересната, от която ви казах, че също така е много важна разпределителна точка, стратегическа точка между Одесос и Марцинопол. Вижте, ето тук. Има един улей, който се вижда светлина, вътре някакъв пуснат камък отгоре. Я разгледам, тук има ли? Ето го, видях го в камъка. Ето вижте улея къде е тръгвал там и за отдолу. Но това за какво е било? Ще го разгледаме. Забележете, тук има някакви скални надписи, рисунки. Това, което чета, пише буря. Буря. Даже на камерата се вижда по-добре. Но пък това не е... Каква е тази буя? Изглежда като някаква по-стара. Но пише буря, разчита се. Или е имало още насам. Ето тук. Тук е имало някаква рисунка. На тази скала е имало нещо. Ето точно тук. Жалко, залечило се. Ето тук също се виждат останки от вид рисунка. Възможно е да е останало точно това някак си. Само да е образувал случайно буря, но не вярвам. Имало някаква рисунка точно на тази скала. И това дълбалното там. Ето е провералката, за която ви говорих. Се качим върху камъка да видим. Тук има скални стъпала. Ето, първо стъпало, второ стъпало. Тук има скални стъпала отгоре. И пред нас се разкрива гледката на Варненското езеро и Повеляново. Ето е Варна в далечината. Може да видите пътя, който минава за Варна. Магистралата е там отгоре. Морето, езерото, Повеляново долу. Корабозаводите, корабостроителниците и Девня, ето е там. Като цяло място е доста интересно. И най-вече не се знае нищо за него. Сега слизам към тази дупка, ето тук долу, която видяхме, че отгоре се вижда нещо. Да я погледнем.
Ето е магистралата. Ето е тук е. Даже има капан. Тръни. Той няма мога да го видя, да го заснима. Да, много буде. Ужас. Запробвам да вкарам камерата. Ето го входа. И излиза там долу. Ето е дявол, но личи си. Закачих се. Той не е добре. Тук е централно най-високата точка. И Варна се вижда. Не моля да видиш, няма какво да въртиш. И Девня виждам. Точно разположението между двете. Той място е било стратегически много удобно. И аз за наблюдателница подава сигнал, примерно Марцинопол подава сигнал към Одесос, че някой идва оттам. Тук се пали огън, те разбират, че става нещо. И както и обратно. Това не ви ли прилича на същата змия като нас, когато видяхме? Ето е главата. Да, това е пак част от нишана. На принцип, дупки като е, това по принцип означава, че са входове за пещери. Но тук, пещера, на това високото място, на тези камъни, почти съм сигурен, че няма как да има. Погледнете го това. Сега ако ми кажете, че не е правено, може би всички тези змии за ето това и по-реда да проверят.